Добро утро с Посвета у нас в 9 сутринта. Учениците от 6, 9 и 12 клас се връщат присъствено в училище от днес, а 5, 10 и 11 класи остават вкъщи. Те от 2 март отново се обучават дистанционно. Тази седмица трябва да бъде взето решение и за пролетната ваканция на учениците. Отрасловият съвет към Министерството предложи тази година да има 2 пролетни ваканции. Мотиви за предложението, това е мотива за предложението, голямата натовареност на учениците. В Бургаската многопрофилна болница РЗИ изпряха плановите операции заради липса на екипи за обслужване на пациенти с коронавирус. 118 души се лекуват в момента там. Предстои разкриването на още 25 легла за болни от COVID-19. Докато РЗИ не реши да възстанови със своя заповед плановите операции, те ще бъдат спрени. Само те биха могли от кога. В болницата 90% от пациентите постъпват по спешност. Болницата е областна голяма, тя работи 24 часа в денонощието и работи по повече от 30 специалности. Така се разпределя нашия пациентопоток. 15-20% са планове, 80% са спешни. На ден приемаме приблизително 130-150 души, така че можем да изчислим колко от тях засяга тази заповед. 1154 са новите случаи на коронавирус у нас за последните 24 часа. Положителни са 19% от направените 6182 теста. В болница се лекуват 5093 пациенти, от които 425 са в интензивни отделения, като излекувани за 24 часа са отчетени 589 души, починали са 22. През последното денонощие са вакцинирани 4397 души, така общият им брой на поставените дози става 248 169, а 41873 души са получили по 2 инжекции. 8 души бяха ранени при нападение с нож в шведския град Вестланда. 3 от пострадалите са в тежко състояние. Нападателят е мъж на около 20 години. Той е прострелян и задържан. Мотивите му се изясняват. Водещата версия на разследването е терористично нападение. Жителите на Баня и селата Козница и Паничево ще протестират, тъй като не искат да бъдат част от община Обзор. Ако бъде обособен като самостоятелен административен център, те казват, че никой не е търсил мнението им преди местния референдум. По-късно днес се подготвя и протест. Ако излязат с решение за прехвърлянето ни в друга община, естествено ще търсим всякакви начини по законов път правата ни да бъдат спазени. Защото това са граждански права. Не може просто цялото време да се говори, че имаме граждански права и в един момент да се окаже, че нямаме. Защото, видиш ли, такъв бил закона. Ако трябва, закон ще се промени. Село Баня не иска да стане част от новата община Обзор. Считаме, че крайно нередно и некоректно е нашето не, както на село Паницово и на село Козница, нашето не да е по-малко не от да на града. В случая големия брат изяжда малкия, което е крайно некоректно от гледна точка на гражданските ни права и нашите нужди. За първи път в историята Ниагарският водопад беше осветен в цветовете на българското знаме по повод националния празник на България. Инициативата, едно от най-красивите природни явления в света да грейне в бяло, зелено и червено, е единствена по рода си до днес и ознаменува важен юбилей на навършването на 55 години от дипломатическите отношения между България и Канада. Организатор на събитието е Генералното консулство на България в Торонто с подкрепата на посолството ни в Канада. Националният ни празник беше уважен и в столицата на Черна гора, Подгорица, където емблематичният мост Милениум също беше осветен в цветовете на три багреника. Инициативата е на посолството ни в Черна гора и общината. 2 пожара горяха в София. В единия има жертва. Пострадали са още 2 души. Пожарът е потушен. Изясняват се причините, предизвикали бедствието. Повече информация очаквайте в следващите ни информационни емисии, а също така и на сайта ни bnetnews.bg. Вижте сега и прогнозата за времето с Владимир Ковачев от екипа ни. Хубав ден!